нашето служение, ако искаме да бъдем ефективни в служението на освобождение, ние трябва да имаме правилно разбиране и да имаме единство на вярата. Амен? Единство на вярата по тази тема. Единство на вярата по различни други теми. И единството може да дойде само когато ние изучаваме Божието Слово. Когато изразяваме свое мнение, свое виждане, колкото хора, толкова и виждания. Но когато четеме Божието Слово, и ако ние подходиме безпристрастно към Божието Слово, ако ние подходиме често към Божието Слово, ако ние подходиме към Божието Слово без нашите собствени предубеждения, нещо, което е много трудно, тогава бихме могли да достигнем до единство на вярата. Това е целта. Това е целта на нашия семинар. Целта е да бъдем ефективни. Амен. Аз искам да бъдем ефективни. Не просто неделя след неделя да си ходим на църква и да слушаме едни хубави проповеди и да хвалиме Бога. Това всичко е важно, но трябва да бъдем и ефективни в Божието царство. И затова е този семинар. И аз вярвам, че Стивън е един от хората, които може адекватно и аргументирано на базата на библейското богословие да ни запознае с истините на Божието Слово по отношение на освобождението. И ние му благодарим за това. Така че, нека приветстваме Стивън и нека отворим умовете, сърцата си. А това става най-вече като отворим и ушите си за това, което тая сутрин Стивън ще говори. We'll do just a very short review of the last sessions. Ще направим кратък преглед на последните сесии. We started out on Friday night. Петък вечер започнахме. And we talked about the understanding of demons in the Old Testament, in Hebrew scriptures. Ние говорихме за разбирането по отношение на демоните в Стария Завет, в еврейските писания. And about the pre-understanding the Jews had concerning demons at the time of Jesus. И за предварителното разбиране, което юдеите са имали по отношение на демоните по времето на Исус. And then we talked about how Jesus dealt with demons. След това ние разгледахме как Исус се занимаваше с демоните. And then last night also about how the early church and the disciples dealt with demons. И снощи пък говорихме за това как учениците и ранната църква са се справили с демоните. And then we finished up last night talking about some misconceptions that have come into the church. Снощи завършихме с поучение за различни неправилни разбирания и схващания, които са навлезнали в църквата по отношение на освобождение. And this morning we're going to pick up at that point. И тази сутрин ние ще продължим от тук на там, because we need to talk about one other misconception that has come. Защото ние трябва да говорим за още едно неправилно разбиране по отношение на демоните и на освобождението, което е навлезнало в църквата. Almost every English translation has a major mistranslation concerning demons. Почти всеки основен английски превод на Библията съдържа в себе си неправилен превод по отношение на демоните. Now this mistranslation does not occur in the Bulgarian Bibles. Този неправилен превод не се появява в българската Библия. But we still get a good percentage of our teaching from America, and so we hear these problems. Така че въпреки това обаче ние получаваме голям процент от нашето получение от Америка и понеже го получаваме оттам, всъщност имаме същия проблем. So the English Bibles frequently say that somebody was possessed by the demon. The demon owned them. Английската Библия често пъти говори за това, че даден човек е бил обладан от демони. И когато говорим за обладан от демони, разбирането е, че демонът притежава този човек, обхванал е този човек. Той е в неговата власт. And so this presents a problem to people who read the Bible in English, because they say, how can somebody have the Holy Spirit and be owned by a demon? И това всъщност създава проблем на хората, които четат английската Библия и казват как един човек може да бъде кръстен със Святия Дух и в същото време да бъде обладан от демон. Now it's because of a mistranslation in English Bibles. It does not occur in the Greek text. И това е поради неправилен превод в английската Библия. В гръцкия текст никъде не се казва,
че даденият човек е обладан от демон. But I hear now Bulgarians even saying these things. Но аз чувам дори сега и българите да говорят по този начин. So we need to just look very quickly at what the Bible really does say. Така че ние много набързо трябва да погледнем какво всъщност казва Библията. There are just four Greek words that are used concerning demons. По отношение на демоните има само 4 гръцки думи, които са употребени. The first one means to be in the power of a demon or to have a demon. Първата дума означава да бъдеш под властта или да имаш демон. And the proper word to translate this is demonized. И правилната дума за, на български за превод на тази гръцка дума е демонизиран, или човек да бъде демонизиран. And the second word means to be like a demon. Втората дума, която е употребена, е да бъдеш като демон. And this only occurs once in the New Testament and we'll look at it later. Тази дума се появява само веднъж в Новия Завет и ние ще я погледнем по-късно. And then there are two other Greek words that both get translated just simply by the word demon. И след това има още две гръцки думи, които се превеждат просто с думата демон. And that's the most common word that we find in the New Testament. И това е най-често срещаната дума, която ние откриваме в Новия Завет по отношение на демони. So let's look at some places where these words are used. Нека да погледнем някои от местата, където тези думи са употребени. Let's go to Mark 11:18. Нека да отидем в Марк 11:18. И главните свещеници и книжници чуха това и търсеха начин как да го погубят, защото се бояха от него, понеже целият народ се чудеше на учението му. Матей, извинете. Матей 11:18. Защото дойде Йоан, който нито ядеше, нито пиеше и казвате бяс има. Now, are they saying that John has a demon or a demon has John? Какво казват всъщност хората за Йоан? Че Йоан има демон или че демона има Йоан? See, there's a real difference in the two statements. Има истинска разлика в двете твърдения, нали? They're saying John had the demon. Текста казва, или тези хора, които Исус Христос цитира, казват, че Йоан има демон. Now, of course, John didn't have one, but the people sometimes thought. Разбира се, Йоан нямаше демони, но хората от време на време говореха по този начин. This is the most common thing the Bible says about demons. Това е най-често срещаното нещо, което Библията казва по отношение на демоните. The person had the demon. Личността има, или човека има демон. Let's look in Mark. This time we are in Mark. Този път сме в Марк. Нека погледнем Марк 1 глава от 23 до 25 стих. 1 глава от 23 до 25 стих. И скоро след това в синагогата им дойде човек с нечист дух, който извика и казваше: остави ни, какво общо имаш ти с нас, Исусе Назарянин? Нима си дошъл да ни погубиш? Познавам те, кой си, святи Божий. Но Исус го смъмри, като каза: мълкни и излез от него. Now the Greek text literally says the man was in the demon. Гръцкият текст буквално казва, човека беше в демона. But this is a normal type of Greek term to mean under the influence of. Но това е стандартен начин, или стандартен гръцки термин, чрез който се казва, че човекът е бил под влиянието на демон. So in Greek they would say he is in a sickness. Да речем, на гръцки те биха казали, човекът е в болест. Obviously he's not, the man is not inside the sickness. Съвсем очевидно, човека не е вътре в болестта. The sickness is something that the man has. Болестта е нещо, което човек има. And something that has some sort of influence. И нещо, което има определено влияние върху човек. But we would never say the sickness owns the man. Но ние никога не бихме казали за това, че една болест притежава човека. And so the term for being in a demon and being in a sickness are equivalent. Така че термините да бъдеш в демон и да бъдеш в болест са еквивалентни. Let's look in Matthew 4:23 and 24. Матей 4 глава 23 до 24 стих. Ако има някой... Матей.
Тогава Исус ходеше по цялата Галилея и получаваше в синагогите им и проповядваше благовестието на царството, като изцеляваше всякаква болест и всякаква немощ сред народа. И се разнесе слух за него по цяла Сирия и довеждаха при него всички болни, страдащи от разни болести и страдани, обладани от бесове, лунатици и парализирани, и ги изцеляваше. Ето една ситуация, за която не знае в българската Библия. Как е при вас? Yeah, the literal Greek is to be demonized. Гръцката дума буквално означава да бъде демонизиран. It's exactly the same use as the word lunatic or paralytic. Това е абсолютно същата употреба на думата както лунатик или паралитик. We would not say the paralysis possesses the person. We would say the person has paralysis. Ние не казваме парализата, например, притежава човека. Ние казваме, човека има парализа. Или е парализиран. That's unfortunate. I really wasn't aware it did that in that translation. За нещастие, изобщо не бях запознат, че в този превод превода прави това. Казва, обладани от бесове. I'm disappointed. Разочарован съм. I thought all the Bulgarian Bibles managed to avoid the problem. Аз си мислих, че всички български библии са успяли да избегнат този проблем. But in the Greek text we see that people can be in a demon, meaning that they're in the state of having sickness. Гръцкият текст може да видим, че човека може да бъде в демон, или това означава под влиянието на демон. We can say that they are demonized. Може да кажем, че са демонизирани. Or they are under the influence of a demon. Или са под влиянието на демон. But those are the only concepts that are in the Greek text. Но това са единствените концепции, които са в гръцкия текст. Now the next thing we have to deal with is what is the difference between a demon, an angel, a seraph and a cherub? Другото нещо, с което трябва да се занимаем, е да видим каква е разликата между демон, между серафим, херовим и ангел. And you're aware obviously of these things in the Bible. И вие определено сте запознати с тези термини в Библията, с тези личности в Библията. So we need to give you a quick definition of an angel, a seraph and a cherub. Трябва да ви дам бърза дефиниция за ангел, херовим и серафим. Now you probably know by now the IM ending in Hebrew is plural. Вече повечето от вас вероятно знаете, че окончанието им на еврит е индикация за множествено число. So cherubim simply is the plural of the word cherub. Така че херовим е множественото число на думата херов. And you don't use that word in singular in Bulgarian. Вие на български не употребявате тази дума в единствено число. But you need to be aware of the fact that that's just a plural, not a plural. Трябва да сте запознати с факта, че това е просто множествено число на дума. So let's look quickly in Isaiah chapter 6. Нека да погледнем в Исаия 6 глава. And we'll look in verses 2, 3 and 6. И ще погледнем 2, 3 и 6 стих. Над него стояха серафимите, всеки от който имаше по 6 крила, с две покриваше лицето си, с две покриваше краката си и с две летеше. Те викаха един през друг: свят, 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 Господ на силите, славата му изпълва цялата земя. Тогава при мен долетя един от серафимите, като държеше в ръката си разпален въглен, който беше взел с щипци от олтаря. And then we'll look in Revelation 4, 6 through 8. Нека да погледнем в Откровение, 4 глава, от 6 до 8 стих. И пред престола имаше нещо като стъплено море, подобно на кристал, Библия казва наред престола. Сред престола. Има печатна грешка. Пред ли беше? Пред престола. Сред престола и около него четири живи същества, покрити с очи отпред и отзад. Първото живо същество приличаше на лъв, второто приличаше на теле, третото имаше като човешко лице и четвъртото живо същество приличаше на летящ орел. И четирите живи същества
които имаха по 6 крила, бяха покрити с очи наоколо и под крилете си, и те не престават ден и нощем да казват: свят, свят, свят е Господ Бог, всемогъщ, който беше и който е и който ще бъде. So we see these two passages are talking about the same creatures. Виждаме, че тези две пасажи в Исаия и в Откровението говорят за едни и същи същества. They are called living creatures. Те са наречени живи същества. Which in the Hebrew and the Greek text says these are creatures that have a soul. Което на еврит означава, че това са същества, които имат души. And they have a body. Имат и тяло. Because they were able to actually pick up a pair of tongs and pick up a coal and put it on the man's lips. Защото те могат да вземат щипци, да вземат въглен с тях и да докоснат устата на Исаия в случая. John says they have faces. Йоан казва, че имат лица. So we know they have bodies. Знаем, че имат тела. And since they speak, they have breath. И тъй като те могат да говорят, означава, че имат и дъх. And in Hebrew and Greek the word for breath and the word for spirit is the same word. На еврит и на гръцки думата за дъх и думата за дух е една и съща дума. So the Bible tells us that these beings have six wings, body, soul and spirit. Така че Библията ни казва, че тези същества имат шест крила, имат дух, душа и тяло. So that's the definition of a seraphim. Това е дефиницията за серафим. We'll look quickly at cherubim. Набързо ще погледнем херовимите. We have a lot of text in the Bible about them. Имаме много текстове в Библията за херовими. Ezekiel chapter 1 and chapter 10 extensively talk about them. Езекиил 1 глава и 10 глава говори доста подробно за тях. You know of course that these were the creatures that protected the Garden of Eden. Вие знаете, че това са съществата, които са пазили Едемската градина. These were the creatures that were above the mercy seat. Това са били съществата, които са над умилостовилището. They were embroidered on the veil of the temple. Това бяха съществата, които бяха бродирани върху завесата на храм. So we have many texts about them. Така че имаме много текстове за тях. But let's just look quickly in Ezekiel chapter 10. Нека набързо да погледнем в Езекиил 10 глава. If you'll just read verses 7 through 12. От 7 до 12 стих. И един херовим като простря ръка и сред херовимите към огъня, който беше сред тях, взе от него и сложи в ръцете на облечения в ленено, който ги взе и излезе. А подобието на човешка ръка в херовима се виждаше под крилата им. И като погледнах, ето четири колела при херовимите, едно колело при един херовим и едно колело при друг херовим, и изгледът на колелата беше като цвят на хрисолит. А колкото до изгледът им, и четирите имаха еднакво подобие като чели на колело в колело. И когато вървяха към четирите си страни, не се обръщаха. Като вървяха, а накъдето се отправяше първия, следваха го и другите, без да се обръщат като вървяха. А цялото им тяло, гърбовете им, ръцете им, крилата им и колелата им, т.е. колелата на четирите живи същества, бяха пълни с очи от всяка страна. 21 и 22. Всеки имаше четири лица и всеки четири крила, и под крилата им се виждаше подобие на човешки ръце. А колкото до подобието на лицата им, те бяха същите лица, които видях при реката Ховар. Изгледът им и самите те вървяха всяко направо пред себе си. And because of what it says in verse 22, we know this is the same creature that Ezekiel saw in chapter 1. И поради това, което се казва в Езекиил 22 глава, знаем, че това са същите, 10 глава 22 стих, знаем, че това са същите същества, които Езекиил е видял в първа глава. Because in the first chapter he says he saw these creatures by the river. Защото се казва, че той е видял тези същества при реката. So Ezekiel tells us that cherubim have faces, backs, wings, arms, legs, hands. Така че Езекиил ни казва, че херовимите имат лица, имат гърбове, имат крила, имат ръце, имат длани, имат крака, имат колела и множество очи. They can move in any direction they want. И могат да се движат във всяка посока, в която искат. And so we know from this that these creatures have bodies. Знаем от описанието, че тези същества имат тела. He says they are living creatures, so they have to have a soul. Казва се, че са живи същества, което означава, че трябва да имат душа. And that they have a spirit. И че имат дух. So they are body, soul and spirit. Така че те също са дух, душа и тяло. Let's just talk a little bit about angels. Нека да говорим малко за ангелите.
You know, of course, the word doesn't occur in the Old Testament in Hebrew. Вие много добре знаете, че думата ангел не съществува в Стария Завет на еврит. But we'll look just quickly at what it says in the New Testament. Но нека погледнем бързо какво се казва в Новия Завет. Let's start in Matthew 11:10. Нека започнем с Матей 11:10. This is one of the first times in the Gospels that we find the word angel. Това е едно от първите места в Евангелията, където ние откриваме думата ангел. 11:10. Yes. Защото този е за когото е писано: ето, аз изпращам вестителя си пред твоето лице, който ще устрои пътя ти пред теб. You know why I chose this verse, don't you? И вече знаете защо избрах този стих. Here's the Greek word angel, translated in your Bible as messenger. Гръцката дума ангел във вашата Библия е преведена като вестител. And of course, it's talking about John the Baptist. И в този случай се говори за Йоан Кръстител. John the Baptist had body, soul, and spirit. Йоан Кръстител имаше дух, душа и тяло. He didn't have wings. Нямаше крила. Is that right? Така ли? And throughout the New Testament, we see this type of description about angels. И в Новия Завет, през Новия Завет, ние виждаме такова описание на ангели. It always talks about them having bodies. Винаги се говори за това, че имат тела. It says they talk. Говори се за това, че те говорят. It never says they fly. Никога не се казва, че ангела лети. And it never says they have wings. И никъде не се казва, че имат крила. Now, because they talk, we know they have spirit. Понеже говорят, знаем, че имат дух. And since it says they're alive, we know they have souls. И тъй като се казва, че са живи, знаем, че имат души. So they are triune creatures. Така че те също са триединни същества. And if you look at every use of the word angel in the New Testament or in the Septuagint, the descriptions are always the same. Ако погледнете всяка употреба на думата ангел в Новия Завет или пък в Септуагинтата, гръцкия превод на Стария Завет, вие ще видите, че описанието за ангел винаги е такова, едно и също. Sometimes it's definitely talking about a human being. По някой път, когато употребена думата ангел, се говори определено за човешко същество. Other times it's talking about a being in the heavens. Друг път, когато се употребява думата ангел, се говори за небесно същество. But it always describes them as having body, soul and spirit. Но винаги са описани като същества, които имат дух, душа и тяло. So what are demons? Така че какво са демоните? When we compare them to seraphim, cherubim and angels, когато ги сравним с херовим, серафим или ангел, we can produce contrast. Ние можем да направим контраст, за да разберем какви са демоните. It never says that a demon has a body. Никъде не се казва, че демонът има тяло. Every time a demon talks, it has to use a human organ. Всеки път, когато демонът говори, трябва да употреби човешки глас, човешките гласни струни. It talks them about being a spirit, but never about being alive or having a soul. Говори се за това, че са духове, но никъде не се говори, че са живи и че имат души. So they are not triune beings, they're singular beings, just така, having a spirit. Демоните не са триединни същества, те са духове. It always talks about demons being confined on the earth. За демоните винаги се говори, че те са на земята, те са вързани на земята. Обитават земята. It never talks about demons being in the heavens. Никъде не се говори за демони в небето. But even the fallen angels, the Bible says, are in the heavens. Но дори падналите ангели, за тях Библията казва, че са в небето. So we see a complete difference in the Bible between seraphim, cherubim, angels and demons. Така че в Библията ние виждаме едно разграничаване между ангели, херовими, серафими и демони. Let's look in Matthew chapter 12. Нека погледнем в Матей 12 глава. To read 43 through 45. От 43 до 45. Когато нечистия дух излезе от човека, той минава през безводни места, за да търси покой и не намира. Тогава казва: ще се върна в къщата си, откъдето съм излязъл, и като дойде, намира я празна, пометена и подредена. Тогава отива и взема със себе си 7 други духа, по-зли от него, и като влизат, живеят там, и последното състояние на този човек става по-лошо от първото. Също така ще бъде и с това нечестиво поколение. Here we see the demons are earthbound. Ние виждаме, че демоните са свързани с земята. They are not flying. Те не летят. They need bodies. Те имат нужда от тела. Without a body, it doesn't know what to do. Без тела не знаят какво да правят. So that's very different from an angel. Така че това е много по-различно от ангел. Let's just look in Jude 6 and 7. Нека погледнем в Юда 6 и 7 стих. Шести и седми стих на Юда.
нулевата. Трябваше да знаете това. You betrayed yourselves. Предавахте се, издавахте се. И че ангели, които не опазиха своето достоинство, напуснаха собственото си жилище, той ги държи под мрака във вечни окови за съд, за съда на великия ден. Както и Содом, Гомор и околните им градове, които подобно на тях се отдадаха на блудство и бяха обзети от противоестествена страст, са ни дадени за пример, като носят наказанието на вечния огън. Now Jude tells us that these angels had sexual relationships with people who had a different type of flesh than they had. Юда ни казва, че тези ангели са имали сексуални взаимоотношения с различен от техният вид плът. And so that means that these fallen angels have physical bodies. Това означава, че падналите ангели имат физически тела. Not the same type of physical body that we have, but nonetheless не същия тип физически тела, каквито ние имаме, но физически тела. And the Bible tells us that the results of these relationships in the Old Testament always produced giants. И Библията ни казва в Стария Завет, че резултата от такива взаимоотношения между ангелите и друга плът произвежда изполин. You remember the Anakim? Помните за анакимите? Did your Bible say zimzamim? Има Библията ви, не знам дали говори за зумзумими. Always talks about producing giants. Винаги става въпрос за изполини. And in fact, the image of an angel in the Bible, of the non-human angel in the Bible, is always a very tall creature. И по принцип в Библията, когато се дава описание на ангел, и когато се говори за ангел, за не човек, посланник, а за небесен ангел, винаги неговото описание е за високо и голямо същество. Помните ли хората като Голиат? За него се казва, че той е потомък на такива хора. Sort of like the basketball players today. Това са като баскетболистите днес. Compared to David, who was shorter than me, a basketball player was a giant. И в сравнение с Давид, който е бил по-нисък от мен, Голиат е бил един баскетболен играч, е изполин. If you remember in Genesis chapter 19 where the two angels go to Sodom and Gomorrah. Ако помните в Битие 19 глава, където двамата ангели отиват в Содом и Гомора. It says something very interesting in the Hebrew text. В еврейския текст се казва нещо много интересно. It says they were mortals, talking about the angels. Казва се, те бяха смъртни. Говори се за ангели. It's a very strange text. И това е много странен текст. But it's not the only time it says that about angels. Но това не е единственият път, когато това се казва за ангели. But the men of Sodom and Gomorrah saw these angels and thought these were some type of humans. Хората в Содом и Гомора, мъжете в Содом и Гомора, видяха ангелите и си помислиха, че са някакъв вид човешки същества. It says that they grabbed, that the angels grabbed the hand of Lot and pulled him into the door. Казва се, че ангелите хванаха Лот за ръце и го вкараха вътре в къщата. So we know they definitely had physical bodies. Така че знаем, че те определено имат физически тела. This is very different than the biblical description of demons. Това е много по-различно, отколкото библейското описание за демоните. So where do demons come from? Така че откъде идват демоните? The Bible says the mysteries belong to God. Библията казва, че тайните принадлежат на Бога. The Bible doesn't tell us where they came. Библията не ни казва откъде идват демоните. We can have theories. Може да имаме теории. But we must always say they're just theories. Но винаги трябва да кажем, че това са просто теории. Some say people believe that the demons are disembodied spirits of a pre-Adamic race. Някои хора вярват, че демоните са духовете на пред-Адамова раса. Maybe. Може и така. We don't know. Не знаем. God doesn't think it's important for us. Бог не смята, че е важно за нас да знаем. And if he doesn't think it's important, then it's not important. И ако той смята, че не е важно, значи не е важно. And we have to accept that there are things that God says you don't need to know this. Трябва да приемем факта, че Бог просто казва има неща, които няма нужда да ги знаете. The rabbis have a whole list of things that says when Elijah comes we'll ask him. Равините имат цял списък от неща, за които казват като дойде Илия ще го питаме.
Because there are so many things the Bible doesn't tell us. Защото има толкова много неща, за които Библията не ни дава обяснение. And it's all right for us to think about it, but it's not all right for us to draw conclusions about it. И е добре да мислиме върху тези неща, за които Библията не дава обяснение, но не е добре да си правиме заключения за тези неща, за които Библията не дава обяснение. But the Bible does tell us that demons are spirits without bodies. Но Библията ни казва, че демоните са духове без тела. And the Bible describes them in terms that we would normally think of human. И Библията ги описва с такива термини, които са присъщни обикновено на хора. It says they have self-awareness. Казва се, че те са they know. Yes. I think therefore I am. Да. Те всъщност имат съзнание. Те са съзнателни същества. They have spiritual awareness. Имат духовна сетивност. They have emotions. Имат емоции. They have a conscience. Имат съвест. Let's look at some of these verses. Нека да погледнем някои от тези стихове. Mark 1:23 and 24. Марк 1:23-24. Остави ни, какво общо имаш ти с нас, Исусе Назарянин? Нема си дошъл да ни погубиш. Познаваме те кой си, свят и Божий. It says here that the demon says, I know who you are. Демонът казва, аз знам. This is something in the Greek word means I perceive. I have a на гръцки означава аз имам инстинкт, аз схващам, аз възприемам. Let's look in Mark chapter 5. Марк 5 глава. If you read verses 7 through 13. От 7 до 13 стих. И изкреща със силен глас, като каза, какво още имаш ти с мен, Исусе, Сине на Всевишния, заклевам те в Бога, не дей ме мъчи, защото Исус му казваше, излез от човека, души нечисти. А Исус го попита как ти е името, а той му каза легион ми е името, защото сме мнозина. И много му се молеше да не ги праща вън от стана. От страната, извинете. А там на хълма пасеше голямо стадо свине и бесовете му се молеха. Прати ни в свинете, за да влезем в тях. Исус им позволи. И нечистите духове излязоха и влязоха в свинете и стадото набро около 2000 се спусна по стръмнината в езерото и се издавиха в езерото. So now in this passage we have five different aspects of demons that are shown. В този пасаж имаме пет различни аспекта на демоните, които са посочени в пасажа. It says the demon can speak, but it has to use human vocal cords. Демонът може да говори, но трябва да ползва гласните струни на човек. The demon knows who Jesus is. That's a spiritual awareness. Демонът знае кой е Исус. Това е духовна разпознаваемост. Той има духовно познаване. You remember when Peter made the declaration, you are the Son of God? Помните ли когато Петър направи декларацията, ти си Божия син? Jesus said, flesh and blood didn't tell this to you. Исус му каза, плът и кръв не са ти казали това. It comes only by spiritual awareness. Идва само чрез духовна осезаемост, чрез духовна осъзнатост. The third thing is the demon has fear. На трето място демонът има страх. And we see so many people who fear demons, but we don't understand that demons have fear. Ние виждаме толкова много хора, които се страхуват от демоните, но не знаем, че демоните също се страхуват. It says that the demons entreated Jesus greatly, so they have emotion. Казва се, че демоните умоляваха Исус, което означава, че имат емоции. It says the demons had self-awareness. They said, we are many. Демоните имаха самоосъзнатост. Демонът каза, ние сме много. So if we had all of these things and a body, we would say these are people. Ако всичките тези качества са имат и тяло, са в тяло, ние бихме казали, че това са хора. So that tends to make us believe that demons are disembodied spirits. Така че това ни кара да смятаме, че демоните са обезтелени духове. So now let us describe the actions and activities of demons. Нека да опишем действията или дейностите на демоните. And we're going to use a series of verbs to describe them. И ние ще употребим един списък от глаголи, с които ще ги опишем. First we will say that demons entice people, they tempt people. Първото нещо, което ще кажем е, че демоните изкушават хора. They seek to enslave people in sin. Те се опитват да порубят хората в грях. And because of this bondage, they then force people to continue in these sins. И поради робството на греха, те насилват хората да продължат в тези грехове. And as a result, the people are tormented. И като резултат на това, хората са мъчени. So now we'll look at some verses in the Bible to show this. Ще погледнем стихове в Библията, които да ни кажат това.
Let's start first in Яков 1:12-15. Нека да погледнем в Яков 1:12-15. Блажен онзи човек, който устоява на изкушение, защото като бъде одобрен, ще приеме за корона живота, който Господ е обещал на онези, които го обичат. Никой, който бива изкушаван, да не казва Бог ме изкушава, защото Бог не се изкушава от зло и той никога не изкушава. А всеки се изкушава, като се завлича и подлъгва от собствената си страст. И тогава страстта зачва и ражда грях, а греха, като се развие напълно, ражда смърт. So now Jacob tells us that when we are tempted, that there's a purpose for temptation. Яков ни казва, че когато сме изкушавани, изкушението има цел. And if you overcome temptation, you will wear a laurel wreath. И ако ти преодолееш изкушението, ще носиш лавров венец. I like that word because in Greek, of course, that word is Stephen. И на мен ми харесва тази дума, защото на гръцки думата за лавров венец е Стефанос или Стивън. So, now you know what you're destined for. Сега ти знаеш каква ти е съдбата на тебе. But Jacob says God is not the source of temptation. Но Яков казва, че Бог не е източник на изкушение. Because God has no evil in him, he cannot tempt people to do evil. Защото Бог няма в себе си зло, той не може да изкушава хората да вършат зло. God does tempt man, but he will tempt man to do the right thing. Бог изкушава хората, но ги изкушава да правят правилното нещо. Remember, he tempted Abraham to go and offer his son. Нали помните, че Бог изкуши Авраам да отиде и да принесе сина си в жертва. But he didn't tempt Abraham to do a sin. Но той не изкуши Авраам да извърши грях. Now, verse 14, Jacob tells us what the real source of temptation is. Яков ни казва в 14 стих какъв е истинският източник на изкушение. This is temptation for sin. Verse 14. Yes, temptation. But what did you say before? Jacob tells us this is about the real source of temptation. Okay. The temptation for sin. Истинският източник на изкушението е изкушение към грях. And he says that it's from the personal desires in your heart, in your heart and in your mind. И той казва, че това идва от личните желания, които човек има в сърцето и в ума си. It's your own selfish desires, your own evil lusts that take you towards sin. Нашите зли похоти и нашите лоши желания и намерения са тези, които ни водят към греха. But then Jacob uses two very interesting words. Но след това Яков употребява две много интересни думи. He says you are dragged away and enticed towards this. Той казва, вие сте отвличани, влачени и подманвани в това. And these two verbs are the type of thing when you hang fishing hook with a worm in front of a hungry fish. И тези два термина всъщност описват кука и черви, който се слага на куката и се поднася пред гладна риба. That fish has that desire to eat. И тази риба има желанието да яде. But somebody tempted him. Но някой я изкушава. So you are lured away by your own temptations. Така че вие сте водени от вашите собствени изкушения, but that luring comes from the kingdom of Satan. Но самото изкушение, самата примамка идва от Сатана. So we'll look at two verses in the Hebrew scriptures that show this contrast. Нека да погледнем два стиха в еврейските писания, които ще ни покажат разликата. 2 Samuel 24:1. Нека да отидем във втора книга на царете 24:1. След това гневът на Господа пак пламна против Израел и той подбуди Давид против тях, като каза, иди преброй Израел и Юда. Now let's look in 1 Chronicles 21:1. Нека отидем в първо летописи 21:1. Но Сатана се повдигна против Израел и подбуди Давид да преброи Израел. Both verses are talking about exactly the same event. И двата стиха говорят за едно и също събитие. The first one says the Lord in his anger incites David to number Israel. В първия случай се казва Господ в гнева си казва Господ в гнева си подбуди Давид да преброи Израел. The second one says that Satan, the adversary, incites David to number Israel. В втория случай се казва, че Сатана, противникът, подбуди Давид да преброи Израел. It was the evil in the heart of David that started the process of sin. Злото в сърцето на Давид беше нещото, което започна процеса на греха. And because of the evil in David's heart, и поради злото в сърцето на Давид, the Lord was angry with him. Господ му беше гневен.
If there had been no evil in David's heart, there would have been no anger from the Lord. Ако нямаше зло в сърцето на Давид, нямаше да има гняв от страна на Бог. But because of this evil, но поради злото, and because David would not repent of this evil, и понеже Давид не се покаяваше за злото, the Lord then gave permission to Satan. Бог дава разрешение на Сатана. And Satan went and tempted David to sin. И Сатана отиде и изкуши Давид да се греши. By the way, it's one of the four sins in the Hebrew scriptures that it calls very great sins. Между другото, това са четири от греховете в Стария Завет, които са наречени твърде големи грехове. And in each case, the very great sins have to do with men's desires. И в четирите случая тези твърде големи грехове са свързани с човешките желания. By the way, ladies, every very great sin in the Bible was done by a man, not by a woman. Между другото, дами, всички твърде големи грехове в Библията са направени и извършени от мъже, не от жени в Библията. And three out of four of them were done religiously. И три от четирите твърди големи грехове имат религиозен оттенък. Sometimes we think very great sins are very unreligious. Понякога път ние смятаме, че твърдите големи грехове не са религиозни, те са други грехове. But now we need to get back to the subject. Но сега трябва да се върнем към темата. Let's go back to Яков chapter 3. Нека отидем в Яков 3 глава. We'll read 13 through 15. От 13 до 15 стих. Кой от вас е мъдър и разумен, нека показва своите дела чрез добрия си живот с крутостта на мъдростта. Но ако в сърцето си имате горчива завист и свъдливост, не се хвалете и не лъжете против истината. Това е не е мъдростта, която слиза отгоре, а е земна, животинска, бесовска. Now, if you look in your footnote there, it says soulish instead of... И ако погледнем в бележката, подчертава вместо животинска, отдолу се казва душевна. And this, by the way, is the only place in the Bible where this word demonic occurs. Бесовска. Бесовска. Yes. И това е единственият път в Библията, където тази дума се появява. I told you we would look at that one passage where this word occurs. This is the passage. И аз ви казах, че ще погледнем пасажа, където тази една дума се появява. Това е пасажа. Now, so Яков is continuing the thought that we were reading about earlier. Така че Яков тук продължава мисълта, за която четахме по-рано. And he's contrasting here two different types of people. И той тук прави контраст между двама различни човека. The first one has wisdom and intelligence based on God's principles. Първият има мъдрост и интелигентност въз основа на божествените принципи. And this is shown in his good works and his good behavior. И това е показано чрез добрите му дела и доброто му поведение, добрия му живот. The second person has wisdom, but it's not from God. Вторият човек има мъдрост, но тази мъдрост не е от Бога. And it manifests itself in bitterness and rival and boasting. И тази мъдрост се изразява в горчивина, в завист, в свъдливост, в лъжа. And then Jacob says this produces a downward spiral. И Яков казва, това произвежда една нисходяща спирала. This wisdom is first earthly. На първо място, първоначално тази мъдрост е земна. Then it becomes soulish. След това става душевна. But finally it becomes demonic. Но най-накрая става демонична. But you see that it starts in the thoughts of men. Но виждате ли, че започва в мислите на човек. And as he continues in his thoughts. И когато човек продължава да размишлява в тази посока, then the demonic element comes in. Тогава демоничният елемент идва в действие в човек. Let's go to chapter 4 verses 6 through 7. Нека да отидем в 4-та глава от 6 до 7 стих. Но той дава една по-голяма благодат, затова казва Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Now he starts out here quoting from the book of Proverbs. Разбира се, Яков започва тук като цитира книгата Притчи. Which is chapter 3 verse 34. Това е в 3 глава 34 стих. And he says, the only way you can receive grace from God is by being humble. Той казва, единственият начин човек да получи благодат от Бога, това е като е смирен. And when you are humble, and then you submit to God in every area of your life. Когато човек е смирен, той се покорява на Бога във всяка една област от своя живот. And as a result, the devil leaves you. И като резултат от това дяволът те напуска. But that doesn't say the demons leave. Но това не означава демоните да напускат. He's talking about the situation where the devil is outside tempting you. Става въпрос, Яков говори за ситуацията, когато дяволът отвън те изкушава. Remember, the devil tempts when your evil heart is unrepentant to God, and God turns you over to him. Помните, че дяволът изкушава човек,
когато човек има зло и непокаяно сърце и когато Бог го предаде на това дявола да го изкушава. And very often this temptation to sin comes in a very personal form. И често пъти изкушението към грях идва в много лична форма. You hear a voice that says, "Go on, one won't hurt you." Чувате глас, който ви казва, давай, това няма чак толкова да ти навреди. Every time I buy a box of chocolates, I hear that one. Всеки път, като си купувам шоколад, чувам тези думи. And a little while later, I hear it again and realized I finished the whole box and there isn't anymore. И малко по-късно чувам този глас отново, осъзнавам, че съм изял целия шоколад и няма повече, но чувам пак гласа. Some people have that temptation for cigarettes. I don't have it for cigarettes, I have it for chocolates. Някои хора имат същото изкушение за към цигарите. Аз нямам такова изкушение към цигарите, аз го имам към шоколада. I have to tell you, it's the same temptation. Искам да ви кажа, че е същото изкушение. And it's the same sin. И е същия грях. Except one's acceptable in the church and one isn't. С изключение на това, че един грях е приемлив в църквата, другия грях не е приемлив в църквата. And if there's a greater one, it's the one that's acceptable to the church. И всъщност, и ако има по-голям грях, той обикновено е приемлив за в църквата. You understand why? Разбирате ли защо? If you smoke, ако пушиш, people are always telling you to stop. Хората винаги ви казват да спрете. You smoke and you feel guilty. Ти пушиш и се чувстваш виновен. You keep eating the chocolates. Но ако продължиш да си ядеш шоколад, people just buy you more chocolates. Хората просто ти купуват шоколад. And you don't feel guilty. И не се чувстваш виновен. Which is the greatest sin? Което е по-голям грях? Because now you don't have the desire to change. Защото сега вече дори нямаш и желанието да се променяш. That was David's problem. Това беше проблема на Давид. At least I'm not trying to hide in front of you. Поне не се опитвам да крия от вас. You all know I have this problem. Всички знаете, че имам този проблем. Let's go to 1 Timothy chapter 4. Първо Тимотей 4 глава. We'll read verses 1 through 3. От 1 до 3 стих. We're going to look now at how the kingdom of Satan tries to work in us through deception. We're going to look now at how the kingdom of Satan works it through the method of deception. Ние ще видим как царството на Сатана работи срещу нас чрез заблуда. 1 Тимотей 4 глава от 1 до 3 стих. А духът изрично казва, че в времена, които идват, някои ще отстъпят от вярата и ще служат измамни духове и бесовски учения. Чрез лицемерието на човеци, които лъжат, чиято съвест се прегорява, които забраняват жененето и повеляват въздържане от ястия, които Бог създаде, за да се употребяват с благодарение от онези, които вярват и разбират истината. Paul tells us as we get closer and closer to the end of the age. Павел казва, че колкото повече се приближаваме до края на времето, there'll be more and more people who will be led astray. Ще има повече и повече хора, които ще бъдат заблуждавани. And the demons will be seducing people to leave the truth of God and follow deception. И демоните ще подмамват хората да напускат божествената истина и да следват заблуди. And the nature of deception is that the people think they're going in the right way, but they're going in the wrong way. Естеството на заблудата е, че хората смятат, че отиват в правилна посока, докато също време отиват в неправилна посока. They think they've received deeper truth. Те смятат, че са открили по-дълбока истина. And so therefore they are more spiritual. Точно затова те смятат, че са по-духовни. But in actual fact it's deception. Но всъщност това е заблуда. And you probably are aware that we have many of these deceptions going on. И вие вероятно сте запознати, че такива заблуди се намират около нас. And Paul says that the two most common have to do with marriage and with food. И Павел казва, че двете най-често срещани заблуди са по отношение на брака и по отношение на на храна. And sexual problems in the church are everywhere in the United States. Сексуалните проблеми в
църквата са навсякъде в Съединените щати. You go into most charismatic churches in America? Ако отидете в най-харизматичните църкви в Америка, and you'll find that 2/3 of the people are divorced. Вие ще откриете, че 2/3 от хората са разведени и женени повторно. And the reason they did it was because God had showed them they married the wrong person and it wasn't the right the other person was the one God made for them. И причината е понеже Бог им открил, че са оженили за неправилния човек. И Бог им е казал, че еди кой си е правилният човек за теб. So now I've married my soulmate. The first one was a mistake. Сега вече съм женен за сродна душа. Първият ми брат е бил грешка. That's a deception. Това е заблуда. You know, there's a group in the Mormon church right now that are teaching that you should marry girls at the age of 9. В мормонската църква в момента има група от хора, които получават, че човек трябва да се жени за момиче, когато той е на 9 годишна възраст. There's a group in evangelical churches in America. Има група от хора в евангелските църкви в Америка. They practice what's known as a polyamorous marriage. Many loves. Polygamy? No. Yeah, I'm glad you don't have a word for this in Bulgaria. Може да има, но аз не знам. Well, what happens is 2 or 3 families will live together and share the wives. Значи семейства, няколко семейства живеят заедно и всъщност споделят жените и мъжете си. Има ли дума за това на български? Не. Моля? Разврат. They do this believing that they are really showing the pure love of God. И те го правят това като вярват, че всъщност показват истинската Божия любов. Because you know that the Catholic Church still forbids a marriage for its priests and its nuns. Знаете, че католическата църква все още забранява брак на своите свещеници и на своите монахини. As a result, it's become the place that the homosexuals like to go and become priests. И като резултат на това, католическата църква е място, което хомосексуалистите обичат да отиват и да станат свещеници. This week, the Methodists ordained a person in America. През изминалата седмица в Америка в методистката църква е бил ръкоположен човек. She was born as a woman and became a Presbyterian pastor. Тя е родена като жена, но е станала презвитериански пастор. She had a sex change operation. Имала е промяна на пола, операция за промяна на пола. And now is a Methodist priest. И сега е методистки проповедник, пастор. They found their true calling. Те всъщност са открили истинското си призвание. That's what the Methodist Church said. Това е което методистката църква казва. See, these are very spiritual things. Това са много духовни неща. They don't see it. It's deception. Те не го виждат като заблуда. And we see many of these types of things concerning food. Ние виждаме такива неща и по отношение на храна. You know, the Seventh-day Adventists require vegetarianism. Адвентистите изискват от техните членове вегетарианство. Although most in this country don't practice. Въпреки че повечето адвентисти в България не практикуват вегетарианство. I know a church in England that requires that you eat meat. Аз познавам пък църква в Англия, която настоява и изисква нейните членове да ядат месо. If you don't eat meat, you're not spiritual. Ако не ядеш месо, не си духовен. Food has become a god to many people. За много хора храната е бог. There's a statement in America. В Америка има едно твърдение. If you go to a new city and you want to find the best restaurants, казва се, ако искаш да отидеш в нов град, се преселиш в нов град, искаш да разбереш кой е най-добрият ресторант, call the charismatic pastor, he'll tell you. Обади се на пастора на харизматичната църква, той ще ти каже. And you look at the charismatic pastors and you know it. И вие виждате харизматичните пастори, знаете. There are people who say in order to be healthy you must have the latest diet supplement. Много хора казват за да бъдеш здрав трябва да имаш да взимаш и да пиеш най-новите хранителни добавки. Health doesn't come from God, it comes from a pill. И здравето не идва от Бога, здравето идва от хапчета.
One of the strangest ones I've ever heard. Едно от най-странните неща, които аз съм чувал. In order to be healthy and righteous before God, с цел да бъдеш здрав и праведен пред Бога, you must avoid all milk products and sweeteners. Трябва да избягваш всички млечни продукти и захарни изделия. Apparently they think that God cursed Israel when he said it's a land flowing with milk and honey. И очевидно тия хора смятат, че Бог е проклел Израел, като е казал, че ханаанската земя е земя, където тече мляко и мед. But they really don't know they're deceived. They think they're being spiritual. Но хората не знаят, че всъщност са заблудени. Те си мислят, че са духовни. That's deception. Това е заблуда. And for deception to work, it must be at least 90% true. И за една заблуда, за да работи, тя трябва поне 90% от нея да е истина. Islam accepts the whole Christian Bible. Исляма приема цялата християнска Библия. Plus their own. Плюс техната. From a false prophet. От един лъжлив пророк. Jehovah's Witnesses were a group of spirit-baptized Christians who had visions and prophecies. Йеховистите са били вярващи кръстени в Святия Дух, които са имали пророчества и видения. And then didn't judge the prophecies. И след това не са отсъждали пророчествата. The Mormons got an angel who gave them a new gospel. Мормоните са видяли ангел, който им е дал ново евангелие. It's deception. Това е заблуда. But these deceptions are everywhere in the church. Но тези заблуди са навсякъде в църквата. Let's go to 2 Thessalonians 2:8 through 11. Нека отидем във 2 Солунци, 2 глава, от 8 до 11 стих. Actually, yeah, we'll talk about that one. Unfortunately, a book is available in Bulgarian. За нещастие има книга, която е преведена на български. Written by a woman, an American. Написана от една жена американка. With her visions of hell. С нейните видения за ада. Different regions of hell ruled by different levels of demons and fallen. Различни региони на ада, които се управляват от различни паднали ангели и демони. My Bible says that God has the keys to hell. Моята Библия казва, че Бог има ключовете на ада. That he rules over hell. И моята Библия казва, че Бог управлява на ада. And that he locks the devil there. И че той заключва дявола там. But the book is very, very popular. Но книгата е много популярна. I'll tell you, it's deception. И трябва да кажа, че това е заблуда. Because it denies the scriptures. Защото отрича писанието. And some of you have read that book. I can see it on your face. И някои от вас чели тази книга, виждам го по лицата ви. And you have submitted yourself to deception. И вие сте се покорили на заблуда. I'm not going to tell you the name of the book. If you don't know the name, it's because you haven't read it. Ако не знаете името на книгата, значи не сте чели. And if you've read it, you know the name of the book. Ако сте чели, знаете името на книгата. What's the truth, man? The truth is what the Bible says. Истината е това, което Библията казва. The devil is not the ruler of hell. God is. Дяволът не управлява ада. Бог управлява ада. The devil is locked in there and has no authority there. Дяволът е заключен там и няма власт. Second Thessalonians 2:8-11. От 8 до 11 стих на 2 Солунци, 2 глава. И тогава ще се яви беззаконият, когато Господ Исус ще убие с дъхът на устата си и ще изстрели с явяването на пришествието си. Този, чието идване се дължи на действието на Сатана, съпроводено от всякаква сила, знамения, лъжливи чудеса и с цялата измама на неправдата за онези, които погиват, защото не приеха да обичат истината, за да се спасят. И за това Бог праща заблуда да действа между тях, за да повярват на лъжа. If you do not love the truth, God will send you to delusion. Ако не обичаш истината, Бог ще ти изпрати заблуда. And if God sends it to you, you will not be able to resist it. И ако Бог ти изпрати заблуда, ти не можеш да се съпротивиш. It's a very strong statement. И това е много силно утвърдение. When you get saved, God doesn't give you 100% of the truth immediately.
Когато човек се спаси, Бог не му дава 100% от истината моментално. He reveals truth to you step by step. Бог открива истината стъпка по стъпка. And each time he reveals the truth to you, и всеки път, когато той ти открие истина, you have the responsibility to change and align with what God shows. Ти имаш отговорност да се променяш и да се съобразиш с това, което Бог ти открива. And if you reach the place where you're comfortable with the truth that you have, и ако ти достигнеш до място, на което се чувстваш вече комфортно по отношение на истината, която имаш, you like the spiritual life which you're living in, харесваш духовния живот, в който живееш, you're not willing to change and go further with God, не си готов да продължаваш да се променяш и да продължиш напред с Бога, then God says you're not loving the truth. Бог казва, че не обичаш истината. And he will send delusion to you. И тогава ще ти изпрати заблуда. Nobody stands still spiritually. Духовно никой не стои на едно място. You either go forward or backwards. Или отиваш напред, или се връщаш назад. Romans 6:17 and 18. Римляни 6 глава 17 и 18 стих. Let's skip that. Нека да прескочим този пасаж. Because I've gone much too long already. Let's go to chapter 8 verse 12. Нека Римляни 8 глава да отидем от 12 до 15 стих. И така, братия, ние имаме длъжност, обаче не към плътта, за да живеем плътски. Защото ако живеете плътски, ще умрете. Но ако чрез духа умъртвявате порочните навици на тялото, или... Как е при вас? Телесните действия. Телесните действия, ще живеете. Понеже, които се управляват от Божия дух, те са Божи синове. Защото не сте приели дух на робство. Извинете. Та пак да живеете в страх, а сте приели дух на осиновление, чрез който и викаме Ава Отче. You can either live by the Spirit, или живеете чрез духа, in which case you will be following the Holy Spirit every moment, в който случай вие ще следвате Святия Дух всеки един момент, or you will be living by the flesh and be led by its lust. Или вие ще живеете в плътта или по плът, и тогава ще бъдете водени от вашите страсти. And if you are living by the flesh, и ако живеете по плът, then you come under a spirit of bondage that brings fear. Тогава вие идвате под дух на страх, идвате в робство под духа на страх. Paul is not speaking to unbelievers, he's speaking to believers. Павел тук не говори към невярващи, той говори на вярващи хора. This was a church, spirit baptized. Това е църква, изпълнена със Святия Дух, на която той говори. Just because you have the Holy Spirit doesn't protect you from this. Само защото имаш Святия Дух, не значи, че си предпазен от това. You can have the Holy Spirit and be in bondage. Ти можеш да имаш Святия Дух и да бъдеш в робство. Paul wrote this to a church. Павел пише това писмо на църква. Church that had two apostles, Peter and Paul. Църква, която имала двама апостоли, Петър и Павел. Founded by Peter and Paul writes the letter to them. Църквата е основана от Петър, а пък Павел им пише писмо. If it can happen to them, it can happen to us. Ако може да се случи с тях, може да се случи с нас. Galatians 2:20. Галатяни 2:20. Съразпнах се с Христа и сега вече не аз живея, а Христос живее в мен, а живота, който сега живея в тялото, живее го с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мен. You know, there's a place between надежда and обелия. Между надежда и обелия има едно място, where nobody ever sins. Където никой не съгрешава. It's the cemetery. Гробището. They're dead, they don't sin. Те всичките са умрели и не съгрешават. Isn't that right? Не е ли така? And Paul says you have to be dead. Павел казва, вие трябва да бъдете мъртви. And if you are, then the lust of the flesh will have no claim to you. И тогава похотта на плътта няма власт над вас. Every day you must crucify your self-will. Всеки ден ние трябва да разпъваме нашата воля. If you don't, you will come under bondage. Ако не разпъваш твоята воля, всеки ден ти ще попаднеш под робство. Let's go to Matthew chapter 18. Нека да отидем в Матей 18 глава. Okay. 32 до 35 стих. Тогава господарят му го повика и му каза: лукави слуго, аз ти опростих целият този дълг, понеже ми се примоли. Не трябваше ли ти да се смилиш над съслужителя си
както и аз се смилих над тебе. Господарът му се разгневи и го предаде на мъчителите да го изтезават, докато изплати целия дълг. Така и моят небесен отец ще постъпи с вас, ако не простите от сърце всеки на брата си. Who are the tormentors? Кои са мъчителите? They're the demons. Демоните. And it says, if you have unforgiveness, God will turn you over to the tormentors. И се казва, че ако имаш непростителност, Бог ще те предаде на мъчителите. And if he turns you over to them, you are in their power. И ако Бог те предаде на мъчителите, ти си под техната власт. You need to forgive everybody. Трябва да простите на всички. Not because you feel like forgiving. Не защото се чувствате като че искате да им простите. Maybe a good motive for forgiving is the fear of what will happen if you don't forgive. Може би добър мотив за простителност е това, което ще ви се случи, ако не простите. But forgiveness is a decision, not an emotion. Но простителността е решение, а не е емоция. Now we've also looked at many passages in the last few days where we see demons forcing people to do things. Ние погледнахме доста пасажи през изминалите дни, където демоните принуждават хора да вършат неща. You remember the Gadarene demoniac who was being forced to run around in the graveyard. Помните за гадаринският беснуем, който беше принуждаван да тича гол в гробището. Now I want to show you another place where this word is used. Нека да ви покажа още едно място, където тази дума е употребена. В Яков 3 глава 4 стих. Same word that's used concerning the Gadarene demon. Същата дума, която е употребена по отношение на гадаринския беснуем. 3-4. Ето и корабите, ако и да са толкова големи и са тласкани от силните ветрове, пак с едно мъничко кормило се обръщат на където желая кормчията. He says the ships are compelled or they're forced by the fierce wind. Казва се корабите са тласкани от силните ветрове. And you can remember in 2 Peter chapter 2. Помните във 2 Петрово 2 глава 17 стих. It talks about the clouds being forced along by the wind. Казва се, че облаци, които са тласкани от ветровете. 2:17 2 Петрово казва мъгли тласкани от бури. I've seen hurricanes. Виждал съм ураган. Hurricane one. Един ураган. One was enough, I promise. Един беше достатъчен. And to see those clouds, they have no ability to resist that wind. И когато видите облаците, те нямат способността да се противопоставят на този вятър. And that's the same word he uses about the demon compelling the man into the wilderness. И това е същата дума, която се употребява за гадаринския бестоем, как духът го принуждаваше да тича гол насам натам в гробището. The Holy Spirit will never compel you to do anything. Святия Дух никога не те принуждава да правиш нещо. The dove is never a creature of force. Гълъбът не е същество на насилието. Some people think, I was compelled to testify. Има хора, които казват, просто бях принуден да свидетелствам. Yes, well, if you were compelled to do it, it wasn't by the Holy Spirit. Ако си принуден да го направиш, значи не е бил Святия Дух. But it was a spiritual thing to do. Но беше нещо духовно, но е нещо духовно, което би могло да се направи. But not everything spiritual is of God. Но не всичко духовно е от Бога. Let's go to 1 Samuel 16:14-15. Първо книга на Царете, 16 глава. 14 и 15 стих. Първо книга на Царете, 16 глава, 14 и 15 стих. А Господният дух се беше оттеглил от Саул и зъл дух от Господа го смущаваше. И така слугите на Саул му казаха, ето смущавате зъл дух от Бога. When this evil spirit came upon Saul, it was the opposite of being calm and peaceful. Когато този зъл дух дойде върху Саул, неговото поведение беше противоположно на това да бъде тих, мирен, спокоен. He was agitated, he was distressed. Той беше смущаван, беше разстроен. You know, it's interesting, 30 years ago I did not know the word stress. Знаете ли, преди 30 години аз дори не знаех, не бях чувал за думата стрес. I never heard the word. Никога не съм чувал думата стрес. Now,
It's very common word. А сега думата стрес е често срещана дума. It's the opposite of peace. И това е противоположната дума на думата мир. It doesn't come from God. Не идва от Бога. It's this thing that came upon Saul. Това беше нещото, което дойде върху Саул. We've seen many places in the scriptures where demons bring physical sickness. Ние виждаме много места в писанията, където демоните причиняват физически болести. Not all sickness is demonic. Не всяка болест е демонична, но много са. Let's look at one more passage about demons. Нека да погледнем още един пасаж по отношение на демоните. Matthew chapter 10, 21 through 25. Матей 10 глава от 21 до 25 стих. Десета глава от 21 до 25 стихове на Матей. Брата ще предаде на смърт и баща детето и деца ще се надигат против родителите си и ще ги умъртвяват. Ще бъдете мразени от всички заради моето име, а който устои до край ще бъде спасен. А когато ви гонят от този град, бягайте в другия, защото истина ви казвам, няма да отходите до край Израилевите градове, докато дойде човешкия син. Ученикът не е по-горен от учителя си, нито слугата е по-горен от господаря си. Достатъчно е за ученика да бъде като учителя си и за слугата като господаря си. Ако стопанят на дома нарекоха Велзевул, то колко повече домашните му. What would it motivate a father to deliver up his child to death? Какво би мотивирало един баща да предаде детето си на смърт? Unfortunately, some of you are old enough to remember communism. За нещастие, повечето от вас сте достатъчно възрастни, за да помните комунизма. Maybe some of you are old enough to remember the Nazis. Може би някои от вас са достатъчно възрастни, за да помните нацистите. In both those empires, we saw people who would deliver up people to death. И в тези империи ние виждаме или си спомняме за хора, които са предавали други хора на смърт. Even members of their own family. Дори и членове на собствените си семейства. The servants of Satan want to destroy the family. Слугите на Сатана искат да разрушават семействата. Now, not all family problems are caused by demons. Не всички семейни проблеми са причинени от демони. Most of it is caused by unforgiveness and selfish ambition. Повечето проблеми в семействата са причинени от непростителност и от лични амбиции. But remember what unforgiveness leads to. Но помнете към какво води непростителността. There's a lot of unforgiveness in families. И в семействата има много непростителност. In fact, that's the place where unforgiveness exists the most. Между другото, семействата са местата, където непростителността съществува най-много. I have no worry, no reason to forgive the Prime Minister of Greece. Например, аз нямам никаква причина да мразя министър-председателя на Гърция. I have no idea who he is and nothing he does affects my life. И нямам представа дори кой е той и нищо, което той прави, не влияе по никакъв начин на моя живот. But on the front row is somebody who affects my life every day. Но на първия ред седи човек, който влияе и ефектира живота ми всеки ден. And I affect your life too. И аз правя същото. That's the person I need most often to forgive. И това е човека, на който най-често трябва да прощавам. And vice versa. И обратното. That's why there's a lot of problems in families. Точно защото има много проблеми в семействата. But if you don't forgive, God gives you to the tormentors, and that will destroy. Ако не прощавате, Бог ви предава на мъчителите и това разрушава семейството. Now temptation can come from within because of a demon, or from out by the devil wanting you to do sin. Изкушението може да дойде отвътре чрез демон или отвън чрез дявола, когато те изкушава да се грешаваш. If it's outside, you can resist. Ако е отвън, може да му се съпротивиш. And the devil flees. И дявола побягва. But it never says resist the demons and they will flee. Но никога не се казва съпротиви се на демоните и те ще побегнат. The devil. He's never in you, he's always outside. Той никога не е вътре, той е винаги вън, отвън дявола. Bible always says cast out the demons. Но Господ каза, изгонете демоните. And so we know that there's a war between two kingdoms. Ние знаем, че има война между две царства. There's the kingdom of God and there's the kingdom of Satan. Божието царство и царството на Сатана. And the demons are foot soldiers in the kingdom of Satan. И демоните са, така да се каже, пешаците или войниците на Сатана. And their job is to try and bring confusion and destroy the kingdom of God. Техната работа е да донасят объркване и да разрушават Божието царство. Because we are the enemy camp.
Защото ние сме лагера на врага на царството на Сатана. And you know the two worst types of soldiers? Знаете ли двата най-лоши вида войници? The one is the soldier who is asleep during war. Това е войник, който е заспал по време на война. But worse than him is the soldier who doesn't even know there is a war. Но най-по-лошият вид войник е войник, който дори не знае, че има война. If you're a soldier on a battlefield and you don't know there's a battle going on. Ако ти си войник на бойното поле и в същото време не знаеш, че има война и че се случва битка, you will be destroyed. Ти ще бъдеш унищожен. And unfortunately, that describes most Christians. И за нещастие, това е описанието на повечето християни. They don't know there's a war. Те не знаят, че има война. That's dangerous. И това е опасно. I tell you, the kingdom of Satan loves those type of Christians. И трябва да кажа, че царството на Сатана обича такива християни. Because he can control them completely. Защото могат напълно да ги контролират. Now I wanted today to describe to you what demons are and what their actions are. Днес моята цел беше да опиша какви са, кои са демоните и какви са техните действия. Hopefully by now you understand demons are not the devil. Надявам се до сега да сте разбрали вече, че демоните не са дявола. Hopefully you will, can see that they're not seraphim and cherubim. Надявам се да сте видяли, че демоните не са херовими и серафими. Demons try to entice you and tempt you to sin. Демоните се опитват да ви изкушат и да ви подбудят към грях. They try to control you through deceptions. Те се опитват да ви контролират чрез заблуда. And most deceptions are spiritual. Повечето заблуди са духовни заблуди. A lot of them have to do with sexual relationship and food. И много от тях са по отношение на сексуалните взаимоотношения или семействата и храна. Third area that demons work in is the area of bondage. Третата област, с която действат демоните, това е областта на робството. They want you to be in bondage to cigarettes or alcohol or chocolate. Те искат ти да бъдеш роб на цигарите, на алкохола, на шоколада или на нещо друго. It could be gluttony, it could be sexual sin. Може да бъде лакомия, може да бъде сексуални грехове. I have to tell you, most Christians are not worried and not tempted for narcotics. Нека ви кажа, че повечето християни не са изкушавани да взимат наркотици. Because you wouldn't even know where to go and buy them. Защото дори не знаете къде отидете да си ги купите. But you know where the kitchen cabinet is. Но знаете къде е кухненския шкаф. You know what's inside the refrigerator. И знаете какво има вътре в хладилника. It's just as much a temptation. И това е точно толкова изкушение. If you're tempted for cigarettes, you've got to figure out what brand. You don't even know the brands. Ако някой от вас дявол тръгне да ви изкушава с цигари, вие дори няма знаете каква марка цигари, защото не знаете какви цигари има. And then you're worried your spouse is going to smell it on you. И след това вие се притеснявате, че съпруга или съпругата ви ще ви надуши, че пушите. It's not much of a temptation for Christians. И за християните това не е чак такова голямо изкушение. But good meals, well, that's different. Но хубава храна, това е различно. The temptation is temptation. Изкушението си е изкушение. And you can come into bondage to these things. И вие може да бъдете поробени от такива неща. Another area where demons work is the area of fear. Другата област, където демоните действат, това е сферата на страха. It can be fear of spiders or fear of outdoor spaces. Може да бъде страх от паяци или страх от това да излизаш навън, на открити места. For some people it's the fear of small spaces. За някои хора това е страх от малки пространства. For a lot of people in the world it's the fear of the future. За много хора по света е страх от бъдещето. I'll tell you, for Christians mostly it's the fear of sin. А за християните най-често това е страха да не съгрешат. I've committed the unforgivable sin. О, извърших непростимия грях. Oh, I don't know how many Christians have come to me with that fear. Не мога да ви кажа колко много християни са били при мене с този страх, че са извършили непростимия грях. If you're worried that you've committed the unforgivable sin, you haven't. Ако се притеснявате, че сте извършили непростимия грях, това означава, че не сте. Because if you've committed that sin, God is no longer convicting you of sin. Защото ако си извършил непростимия грях, Бог вече не те изобличава за грях. And if God isn't sending you conviction of sin, you're not worried about sin. И когато Бог не те изобличава за грях, тогава изобщо не се притесняваш за греха. Do you understand what I just said? Разбрахте ли това, което казах? And yet I get every year I get Christians coming to me saying, I think I've committed the unforgivable sin. Година идват християни при мен и казват, страхувам се, че съм извършил непростимия грях. It's very spiritual. Много е духовно. It's from the devil. Но е от дявола.
Demons like to work in the area of unforgiveness. Демоните обичат да работят в областта на непростителността. Demons desire to compel you to do things. Демоните имат желание да ви подбуждат да вършите неща. Demons fight against peace. They give you stress. Демоните се борят срещу мира. Те са тези, които дават или донасят стрес. Demons will often bring physical sicknesses. Често пъти демоните довеждат или физически болести. And if those things are active in your life, it could be a demonic problem. И ако всички тези неща, за които говорим, са активни във вашия живот, би могло да бъде и демоничен проблем. No demon in the Bible ever left voluntarily. Никой демон в Библията не е напускал доброволно. You can resist all you like, but when it's in you, the only way is to cast it out. Може да му се съпротивяваш колкото си искаш, но ако е в тебе, единственият начин е да бъде изгонен. If you keep resisting and nothing happens, then you know the problem is inside, not outside. И ако ти продължаваш, if you keep resisting, the problem doesn't happen, nothing happens. It's just inside, not outside. Ако ти се съпротивяваш, обаче няма ефект, няма полза от това, че се съпротивяваш, тогава трябва да знаеш, че проблема не е извън тебе, а е вътре в тебе. Now this evening we're going to talk about how demons come in and how demons can go out. Тази вечер ще говорим малко за това как демоните влизат в човека и как излизат. We'll do that in an hour. Ще направим това за един час. God willing. Ако поможе, ако помогне Бог. And then we will have hopefully an hour of practice. И след това се надявам да имаме един час практика. Where you will recognize and expel demons. Където вие ще разпознаете и ще гоните демони. Which means that I expect there'll be people there tonight who need deliverance. Което означава, че очаквам тази вечер да има хора, които имат нужда от освобождение. But remember, everybody who got saved. Но помнете, че всеки, който е бил спасен, got saved from worshiping demons. Е бил спасен от поклонение на демони. The Bible says all the gods of the Gentiles are demons. Библията казва, че всички богове на езичниците са демони. So before you were saved, you were worshiping demons. Така че преди да сте били спасени, сте се покланяли на демони. Unless you were a Jew. Освен ако не сте били юдеи. That's what the Bible says. Това е което Библията казва. And since most of you are not Jewish, и тъй като повечето от вас не сте юдеи, and since you're Protestants, you don't believe that you were born saved, и тъй като сте протестанти, вие не вярвате, че като сте се родили, сте били спасени, че сте родени спасени. That means every one of you at one time was an unsaved Gentile. Това означава, че всеки един от вас някъде в миналото е бил неспасен езичник. Therefore, you were worshiping demons. Точно за това сте били поклонници на демони. So I have confidence that tonight we'll have people with demonic problems. Така че имам увереността, че тази вечер ще имаме хора с демонични проблеми. It's just logic. Просто логика. And 40 years of experience. И 40 години опит. Амен. Нека Бог да помогне на всеки един да може да осмислиме това, което чуваме. Да го провериме за себе си. Не на празно Стивън дава толкова много препратки и текстове в Библията и е важно всеки един да провери за себе си това, което се говори и да прецени. И разбира се, ако стигне до извода, че това е истина, да се съгласи с Божието Слово и разбира се да започнем да практикуваме Божието Слово. Ние ще хвалиме Бога с още една